Здравейте! В днешното видео ще отговорим на въпроси, които ми зададохте още когато родих, свързани с съхраняването на стволовите клетки, с теста, който си направих в началото на бременността и ще ви дадем повече информация, надявам се полезна за вас. Ако имате допълнителни въпроси, винаги може да ни ги зададете в коментарите, ще отговорим на всичко. А аз днес съм тук с Дани Мирчева от Cells for Life, която ще отговори на всички въпроси и която най-накрая ми донесе сертификата, който аз бях забравила да си взема за съхранение на стволови клетки. Дани, много ми е приятно. И на мен също, Мари. Радвам се да бъда с теб. Първо искам да те поздравя, защото за мен ти си един истински герой. През всичко, през което преминаваш и преминавате цялото семейство и се надявам, че това ще стане един много лош, неприятен спомен. Имаш прекрасно съкровище, Лора, която няма как човек да не се влюби в нея. А искам да кажа за всички, че аз познавам Мари от времето, което беше като Лора. Отдавна. Не ти личи изобщо. Благодаря, но така вярно. Беше едно прекрасно вълшебно същество, в което се превърна в една красива млада така дама и съм наистина много горда с теб и с всичките неща, които правиш в живота. Благодаря ти, да. Много те обичам, знаеш. Обичам и Лора и цялото ти семейство и съм благодарна за възможността и за това да се довериш и в един толкова важен момент в живота на не само на жената, но и на цялото семейство. Именно избора за съхранение на стволови клетки. Винаги съм казала, че семействата не трябва да стоят пред дилемата дали да го направят, а къде. Смятам, че Cells for Life, компанията, която представляваме, наистина се доказала във времето, тъй като тя има и съществува от 23 години. Съответно дава изключително много възможности и като технологии, и като начин на обработки на съхраняване на материала. Нещо, което много други компании не го въобще предлагат. И нещата, които ти разказах, наистина ти се впечатли от тях. Много, да. И пак казвам, съм горна и благодарна не само заради нашето приятелство, познанство, а за това, че ти направи един информиран избор, точно коя лаборатория и на коя компания да се довериш. И не само за стволовите клетки, нека да кажем, че път. Така е, че от момента, в който разбра, че ще ставаш мама, минахме заедно с мен и с нашата компания, с нашите консултанти през всичките 9 месеца, защото ние предлагаме и пренатален тест, което е изключително важно да кажем за всички бъдещи майки. Всички ползи и всички неща, които дава като информация, именно взимането на една венозна кръв. Само една е проветка венозна кръв, а информацията, която се получава, е безценна и изключително голяма. Което може човек да си гарантира. И дори поправим, ако греша, но има някои неща, които са много лесно поправими, ако ги знаеш. Така е. Повечето родители, Мари, смятам и повечето майки, не знам пък ти ще кажеш дали е така, се страхуват да получават информация. Защото смятат, че тази информация или няма какво да правят, защото не разбират. Наистина генетиката е един цял космос, една цяла планета, но всъщност има неща, които ако ги знаеш, би могла да се превентират и също така да бъдат отстранени, за да не създават дискомфорт. Не винаги всички генетични аномалии са свързани и довеждат всъщност до прекъсване на бременност или съответно до нещо много страшно. Но ако го знаеш, ти можеш да вземеш мерки още с раждането на бебето, тези неща да бъдат оправими и съответно да имате един щастлив живот за в бъдеще. Според мен наистина е точно така. За мен никога не е било страшно да имам информация. Знаеш, че аз от самото начало исках всичко да знам. Освен това, ти беше и първият човек, на който се обадих, като разбрах, че съм бременна. Наистина минахме заедно през това нещо и за мен беше много хубав опит. Основно защото се чувствах много спокойно и сигурна, защото знаех, че имам първо, че разполагам с информацията, че всичко е наред и съответно не е имал момент, в който да си кажа, ами сега какво става? През цялото време знаех,
че всъщност имаш спокойна бременност, да, че всички генетични неща и състояния, за които си изследвана и е изследвана Лора, ще бъдат, разбира се, неща, които са свързани с нейното бъдещо, нали, здраве. Да. Още повече, че другото нещо, разбира се, на фона на всички здравословни неща, информацията, която се получава от този тест, това е най-малкото, което човек може да разбере, именно пола. Да. Какво бебче ще очаква, а пък наистина младото семейство се вълнува не само бъдещите родители, но така еуфорията в цялата голяма фамилия винаги е свързана и с това какъв пол ще бъде бебето. Точно така, ние всъщност знаехме много рано пола на бебето и съответно знаехме името вече, щом разбрахме пола. Но също така през цялата бременност имах възможност, ако се нуждая от изследвания, даже вкъщи идваха да ми взимат кръв, което беше изключително удобно, да не ми се налага да чакам на опашка, да може да се случи възможно най-малко хора да има около мен, за да не рискувам да се заразя с нещо. Изобщо изключително през цялото време усещах грижа и сигурност, за което много ти благодаря. И сега да стигнем до същинската част, именно решението да запазим стволови клетки. Ти ми разказа още тогава много подробно всичките ползи и всъщност ми разказа, че ще вземем различни видове стволови клетки. Може да кажеш какви са и за какво помагат? Както казах в началото, лабораторията, с която си партнираме, се намира в Великобритания. Важното е да се подчертае, че има две отделни локации, в които се съхранява биологичния материал. Много ме впечатли още тогава. Много е важно, защото се прави за форс-мажорни обстоятелства, т.е. ако нещо има съответно пожар или някакво друго бедствие, винаги имаш съхранени проби в другата ни локация. Но интересното е, че компанията наистина предлага различни възможности, различни технологии, при които може да се обработва материала. Cells for Life, както казах в началото, дава възможност първо материала, който се взима по време на раждане, а това е кръв от пъпната връв и от плацентата. Тоест, процедурата е абсолютно безболезнена, както за майката, така и за бебето, не крие абсолютно никакви рискове, не удължава родовата дейност. Това също искам да го подчертая, независимо дали раждането е по нормален път или с секцио. И когато се вземе този безценен материал, именно кръвта от пъпната връв и от плацентата, технологията в компанията ни представлява възможност да се съхрани първо умбиликална кръв или кръв от пъпната връв, като тук дозите са между 6 и 8, което е много важно да се подчертае. Това само ние го предлагаме като възможности и освен да се съхранят така наречените хемопоетични стволови клетки, се съхраняват и много други важни и ценни компоненти, като растежни фактори, хормони. Тоест тази технология първо е много, как да кажа, пречистена, защото се премахват червените кръвни клетки. Те са ненужни в процеса на съхраняването на биологичния материал и ако не дай си Боже трябва да се използват тези стволови клетки, пробата няма да се обработва допълнително. Това е изключително важно да се спомене. Другото нещо, което ние също само го предлагаме като компания, това е съхраняването на плацентата. След като веднъж се вземе кръв от пъпната връв и от плацентата, взимаме в специален биологичен сак, взимаме и цялата плацента и вече се съхраняват, от нея се извличат хорионните възи и амниона. Тоест това са също различен вид клетки, които се използват за различни заболявания. И по този начин човек има една здравна аптечка, която може да ползва за много така болести. Пък знаеш ти много добре, че медицината се развива, все пак живеем в 21 век. Нещата изключително динамично и бързо се развиват и ако на днешен момент има 120 болести, които се лекуват, болестите се актуализират непрекъснато и списъка се увеличава ежедневно. Дори и по време на COVID, защото съхраняването на плацентата е технология, с която ние работим от 4 години вече. По време на COVID в Великобритания се освободиха доста проби за лечение на COVID, но не на самата COVID инфекция, а на пораженията, които прави COVID, като белодробната емболия. Т.е. амниона дава възможност да се разбият
тези съсиръци, които се получават най-така общо казано в белия дроб и човек да бъде излекуван. Ползите от самото съхранение са изключително големи и са само ползи. Негативи няма. И аз това се опитвам да обясня на всички хора, които разбира се идват при нас за консултация, че наистина има само ползи, но не и негативи. Нито има странични ефекти, а човек има една здравна аптечка за цялото семейство. Както ти казах, освен за красивата лора, може да се ползват ниотепиотини, съвместимостта е между 25 до 75% в зависимост от, не дай си Боже, от болест, ако се развива по време на живота на човек, би могло да се използва и за вас като родители. Също така може за братче и сестриче. Братче и сестриче, разбира се. Точно така. Съвместимостта за братче и сестриче е по-голяма, отколкото за родители, но то е обяснимо, разбира се. Така че ползите, пак казвам, са големи. Още повече тези стволови клетки могат да се ползват и в естетичната медицина, дори за разкрасяване, за различни терапии. Така че пожелавам само в тази насока. Само за това да му се налага. Добре, кажи ми, всъщност, за хора, които не са съхранили стволови клетки, има все пак път след това, но той е много по-труден, бавен, нали така? Така е. Аз съм ти разказвала, в моята практика имаше един такъв случай, който лично аз бях много разтърсена, защото имах съответно лекция и така пред аудитория от бъдещи родители. Един от татковците каза, че за него той е притеснителен факта, че трябва да се взема стволови клетки, защото смята, българина има една такава приказка, да не дърпам дявола за опашката, че ако взема стволови клетки, реално ще се случи нещо лошо, което на практика не е така. Аз ти казах, че давам пример, дори то е несравнимо с автомобила. Всеки човек за автомобила си прави за страховка, но не го удра всеки ден, нали така? Той просто има една сигурност, че ако се случи нещо, би могло да се направи. Разбира се, това семейство не съхрани стволови клетки и след 6 месеца същото семейство се свързва с мен и каза, че детето се е разболяло от левкемия и поиска помощ за намиране на стволови клетки. Пътя вече е много сериозен, много така сложен, защото ти трябва да попаднеш в един специален регистър на донорството. Разбира се, периода за намирането на стволовите клетки може да отнеме години. При възникване на заболяване, то е такова сериозно, особено в детска възраст, нещата се развиват много бързо. Да, и трябва да се реагира своевременно. Като сумата също не е без значение, започва от 80 000 евро нагоре. Да не говорим, че, пак казвам, почти е невъзможно да намериш дори съвместим донор, частично съвместим с конкретния човек. Затова всеки един човек е уникален заради своето ДНК, заради кръвта, ако щеш, която ти носиш в себе си. И този безценен материал е нещото, което може да спаси в случая детенце, родител, но само когато е взето по време на раждането. Защото стволови клетки реално, ти знаеш, може да се вземат и от периферната кръв, от костния мозък, да. Но това са вече остарели клетки. Най-качествената, клетката, която може да се превърне във всякакъв тип клетка, това е, която е взета по време на раждането, именно от умбиликалната кръв. Така че не е без значение в кой точно момент се случва. Най-качествената проба е наистина тази, която се взима от пъпната връв и от плацентата. Прекрасната Лора заспа. Явно и интересно. Може би ще стане лекар. Интересна и е темата. Много е интересна. Тя вече е минала през всичко това и тя е сигурна. Тя е сигурна, спокойна е така. А плюс това съм го разбрала, когато идват бъдещите родители и още от самия момент на разбирането, че реално майката е бременна и някакси разпознават и гласа. Така че тя със сигурност разпознава моя глас, защото ние с тебе сме говорили много пъти по тази тема, така че тя е компетентна и знае, че за нея е направено най-хубавото нещо. Абсолютно съм сигурна и аз, че е така. И много ти благодаря, че всъщност се случиха нещата, всички неща, които се случиха по време на бременността ми, благодарение на теб.
И наистина просто ми гарантирахте едно спокойствие, една спокойна бременност. В същото време ми дадохте и достатъчно информация, за да знам с какво трябва да се захранвам, с какви добавки трябва да включа в менюто си и всичко останало, което ме вълнуваше през цялата ми бременност, пък и сега след това продължавам да си идвам редовно при вас. Благодаря много. Казах ти, че за мен е изключително важно именно в дългогодишната ми практика, че ми се доверяват хора, които ги познавам от дълги така години, защото избора за нещо толкова важно, което касае цялото семейство, трябва да бъде взето информирано. Аз съм изключително горда и благодарна, че наистина направихте най-доброто като решение за цялото ви семейство и ви желая само да бъдете здрави. И разбира се, още много бебета пожелавам, защото прекрасни деца раждаш и трябва да се продължи рода с още други бебета, такива прекрасни като Лора. Благодаря ти, Дани, много.